Какво става YouTube? Аз съм Демо на Близ и днес ще снимаме на CS. Тук с мен е Роко. Чао. Що е? Ми така бе, аз така си казвам. А? Аз така си казвам. Мага. Да? Ох, малко ми лаги късня обаче. Открадна. Ама аз дори не съм от твоя тим. И е зад вас. Не бе, другия. То е добър е. Добре. Сега калашник. Да, между другото хора, оправих се CS и вече мога да снимам нея. Проблема беше, че като натисна бутона за снимане ме изкарваше и се наложи да се преинсталирам CS, така че вече всичко е наред. Малко съм загубил форма. То и аз така, ама... Ай, чувак! Никой не се показва на лао. Да. То ми лаги. Акато. Гледай го как ми го гепа. Тяма. Обихата. Ела двойка. Добре. Не мога да мина двойка, чай. Настройките ми са. Ама ние сме шестима, четирима бе. Как? Брат, не ми дай да мина, бе. Бъгнато ми е. Чай са. Team message. Карай, единчка ще игра. Като умра... Де знам, като умра пак ще вляза. Ох, то с как му уби. Са. Не ми бачка, разбираш, не мога да избера чим. Сам? Наистина? Ко? Сега пак ще вляза човек. Така хора, имам проблем с мъто и не мога да... С нато пробвай. С кое? Аз тук почти ги избих. Останалите. И са на 65. Да, браво. Аре. Сериозно ли всички отидаха? Да. Дано да я. Мисията за хак. Кой бе? Той админа има малко хак. Имаш предвид хак, сигурно. Наистина. Де да знам, сигурно. Леле, аз още не съм заверял, ма мисля се хакнеш. Поне бомбата ще си пази. Всичко мина от две. Мага. Леле, терористи са 3, а пак полицайите са 7. Умираш. Умираш. Аре, как не му умира на главата, бе? Как няма го убиш, бе, брат? Сега да. Не можах. Ти са гавриш, бе, познавам те. Аре, лаяр да смене. Аз умирам, защото ми лаги. На 16 кру. То спише на 16 кру. Абе, имаш 16 пинг, бе. По-малък от моя чулаги. Това на косъм да направи 3 първото ланчо. Къде? Те сме гърбят. Нещо много помрем, бе. Ще ми лаги тъй като снимаме. Имаш купената версия, ако искаш да го удължим, не да е 8 минути. Купената версия, да, имам я. Валето ми я направи. Как успя, бе? Ти? Къде е? Абе, съта, бе, луди. Флашнаха ме. Съта. Не. Ти ма флашнаха. Не мога и емка да играя и ми лаги и съм заслабял. Нещо ще бъдем излагани. Да, супер добра комбинация. Как не снимаме сме играчи протата, пак сега... Не. Ти ако са ми виждали
Еми, аре да направим по един фраг, му да им покажем. Еми, аз на демо мога. Така, на 12 съм и умрях. Много бързо умря, бе. Какво да направя? Се показваш, че умираш. Абе, аз не съм загрял тут. Аз пак сега кажа, много съм Трябваше да загрял. загреем. Мале, снимам с 17 FPS. Наистина. Да, 2. Но лаги, бе. Ох, бе. Щеше. Ама за всеки случай бандикам е по-яко от Фрапс. Да. Ама фрапс има по-добре. Ама ти взима повече памет. И какво? Качва ти 15 секунди, 10 минути. Не, 10 минути, половин час. Какво от това? Моите какво са около 5 и 8 минути. Ух. Паса, бе, моя. Къде ми седиш на място? Ой! Ох, е. На какво съм да взема? Е. Трябваше да ме видиш само как излязах. Мале, някак се счита така. Чакай малко и аз ще почна. Какво ще почнеш, бе? Да, снимам. Човек, то е тъпо, е. Що? Да, бе, двама... да, аз знам. Да снимат едновременно. Само да се включи. Готово, чакай. Включи. Аре, готово, включи. Сериозно ли снимаш? Постави тук, аз съм високо. Какво става? Аз съм демо на Блейз. А ти е само магърдът. И ние ще подсъкаме малко CS. Добре, Само явно. магърдът. На мен ми вали с Ох, бе. 70 FPS. С колко? 70. Добре, как не ти лаги, бе? С какво снимаш? Вече 90 FPS. Упс. На мен ми вали с Ох, бе. 90 FPS. Браво. 2 от 5, излагам се. 2 от 5 съм, излагам се. Вече ми снима с 100 FPS. С какво снимаш? С бандикам. 101 FPS. Я ти после ми покажи малко с коя бандикам снимаш, съгласен ли си? С нерегистрация. Да, моята купената пък Аз лаги. ти кажа като спра да снимам и ти да спреш. Искаш ли? Окей. Аз няма да го чакам, той ще свърза малко. Я и ти го спри, защото е скучно. Кое, бе? Клипа, Що, бе? паузирай го. Не знаеш ли как? Знам. С Паузирай. бутон, ама защо да го ползвам? Ами защото е скучно да гледаме някакъв. Бомба. Те ще го превъртят после в клипа. Ще го превъртат, едва ли. Мале, то се пише Никола опасна. И е бед. Да. Да, спецвах. Бето е. Мале, то са много зле, бе. Ги 5 часа не може го... Ох, леле. Той е кът хак, бе. Кът хак, бе, мерника му са мърда кът полудял. Има ли кит? Де аз знам, той няма да го обезврежда, той там се стои човека. Тя ще умре. Ти, защо си едно, бе? За кеф. Да. Добре, ти може да остави. Баща ми... Где то пише? Баща ми е участвал... Че не можа да го прочита. Вече не е между живите. На какво е участвал баща му, бе? Кой ме флошна? Лука бас. Гадня. Аз свършвам колкото мога, бомбата в мене. Ух. Готово. Тъй. Само ти ли остана? Е от 5, браво. Фак, защо извадих за гоща, бе? Не, убиха ма с глок. Стига, бе, щях да му набия хета, обаче... Тъл. Айде къде. Насъта е моя. Искаш ли после сам? Да, так му ще снимам втори епизод. Ама изчакай да се ресне компа, защото се бъдна. Никаква опасна е много тъп, честно. И тъпа. Той админ май.
Да, той админ, че е хит. Добър админ. Да, е много. Така влезем в стаята. Аз виж колко съм, бе, 3 от 8. Браво, е много добър. Аз е да ми лагва малко, само да е фокус. Ох, леле! То Знай скак кой- ма. То скак ма, знай. Знай какво те уби? Ти. Ти беше? Къде ся? 100 кили алфа като 10. О, моля. Аз ще ми набавя. Само да загрея малко. О, добре хора, ще продължа като загрея. Я и ти си спри клипа. Не. Загреем, трябва да продължим. Ама на мен ми лаги, разбереш, аз... Ама да, спри си го. Паузирай го. Аз и да гледам тоя 10 часа. Паузирай го, де. Къде си? Не бе, що да го ползваме? Аз ще продължа моя после. Хет ли му би, бе? Ще питаш? Ух! Роко. Ника ти ма кефе обаче. Роко. Кой ни кефи? Роко и знака за код. Колко време вече снимаш? Да я знам. Леле, почна да ми лаги. Като снимам... не, с то фокус. Ух, леле! Цяла граната ми метна. Аз сега ще се включа на смол. Аз съм на... Аз съм на ларч. Чит клавиш. Тоя Денис Галенов е много слаб. Давай, гачи. Ти го гледа, бе, брат. Аз направих фърст, не. Ти си единичка, а? Еми не могат двойка. Елай ти единичка. Не! Ако и си на трипал кил. Ела единичка, нямаш. С това, аз съм с руска оригинално обаче. Аз съм с Warzone. Там дето млади не ми става. Я да видя слайм. Не става. Да, не мога да ме еда. Ще се автобалансира следващия рунд. Добре, хора, тук съм. Окей, хора, това беше за клипа. Надявам се да ме е харесал. Малко се вигавихме. Аз да го почнах, ти вече спираш. Сори, човек, то много ще ми се качва. Вигавихме се малко. Ако си мислите, че не сме много добри. Добри сме, обаче се вигавим. После да направим едно в едно. Да, може после да направим едно в едно, ако ми спре лага. Да, така хора, очаквайте още епизоди на CS. Абонирайте се за мен, лайквайте клиповете, субскрайбвайте се и до скоро. Аз виж ко взех. Омага. Аз взех щит.